Здравейте, зрители на VOG TV BG. В момента не съм в много добро настроение, но всичко това си има защо. В този влог няма да ви казвам нищо интересно, нищо приятно. Просто искам да ви споделя нещо, което мен ме шашна лично много. И това е как в два видеоклипа два младежи и в другия клип група от младежи, т.е. тинейджери, си изкарват яда на рандомли срещнати хора в парка и те отиват при човека и тварят го земята и почват да го ритат и двамата човека, които са блъснати на земята и се оправдават и почват да казват: оставете ме, българин съм, пенсионер съм. И те му казват: кой си ти, какво ме интересува, кой си ти. И докъде всъщност стига тая агресия? От какво провокира на тая агресия? Не мога да ги разбера тези хора. С какъв акъл отиват и просто пребиват някакъв човек, който дори вижда за първи път, дори не знае дали е добър човек, дали е лош човек, може да е направил някакви супер добри неща за страната, може и да не е никой, но те просто отиват и го пребиват, няма значение, казват: не ме и пука кой си. И просто го пребиват човек. И не знам. И днес от 4:30 в София ще има шествие от НДК към Дружба 1, защото в едно от видеята, т.е. свидетели на видеото, т.е. хората, които са гледали, мислят, че това се случва в Дружба 1 и затова ще има шествие от НДК към Дружба 1 от 4:30. Не знам, ще ви казвам малко късно, защото му е шест да отида, защото наистина чувствам съпричастен към това нещо, защото и един от тях са го хванали, но пък другия е избягал в чужбина. Не се знам дали избягал в чужбина, но просто извън пределите на страната. И разбрах малко късно, че ще да отида на шествието и аз и ще да викна някои мои приятели да отидем заедно. И така, надявам се това нещо да приключи бързо и да ни е като за урок, защото наистина това не е добро нещо. Надявам се правителството да направи нещо, защото те, да, няма какво направят, но може да направят, аз не знам какво могат да направят, но това не е нормално, да си изкарваш яда на някакъв непознат човек в парка или между блоковото пространство, където го срещни, защото никой няма да иска да излезе до магазин, защото може да излезе някой да го пребие. Наистина, това е много страшно нещо, защото никой няма да му е приятно да се страхува да излезе от дома си. И това беше, което иска да ви кажа. Също така, след като апълна това, ще апълна влога, който направих днес. Така че се надявам да ви харесате. Аз бях Крис и това беше VOG TV BG.